5 факта за Ким Чен Ун. Здравейте на всички, аз съм доктор Николай Шикеров Калуники. Направил съм портрет на Ким Чен Ун, който можете да видите в мой YouTube канал, подробно в 3-минутен клип, как се създава от до. 5 факта за Ким Чен Ун. Първи факт. В неговата държава има безплатно здравеопазване. Втори факт. Всяко семейство получава безплатно жилище, за да може да се устрои. Факт номер 3. Има безплатно образование. Факт номер 4. Задължителен 12 клас. Задължително средно образование. И факт номер 5, който най-много ще ви хареса, е, че няма никаква безработица. Вие бихте ли живяли в такава държава? Напишете долу в коментарите и споделете. Ако искате да видите Ким Чен Ун в целият му блясък и как е създадена моята скулптура, вижте в мой YouTube канал. Очаквам ви и там. Ще се видим до скоро.